Спри музиката, бе, педераз, в Англия си, спри. Е така, ако беше в България, нямаше да пушиш шиша, брато. Наргилия няма в България. В България има хуй. В Англия нямаше наргиле, брат. Ей. Защо дуваш в мене? Защо така хуй в мене? Не те виждам нещо, не те чувам, брат. Оправи си нещо телевизора, там не те виждам. Хубаво, хубаво. Хубаво, хубаво. А защо така в мене? Защо? В тебе, за да влезе в тебе и после да излезе в мене. Не, знаеш ли за какво така ху в мене правиш? Да. Защото искаш да, да се съкриваш от хората, да не виждат докато ми го духаш. Я добро утро, я ти го духа на тебе. Я ти го начука в ушите от Штрумф. Къде отидох аз пред тебе? А така ти го начука в ушите от Штрумф, а така. А така бе мото, брат. Виж, брат, в Англия виждам си и не и... Виждам в Англия виждам си... Те, виждам. В Англия си, мълчи сега докато говоря, после ти ще говориш. Ама чакай, спокой, спокой. Първо аз, после ти. А, така. Ама първо аз себавам. После аз ке ти го клам. Не, не, беш, аз себе. Чакай, чакай, виж. В Англия си, ама чакай сега ти кажам. Обаче ти успокой топката, се спокой. Ама не може да се успокой докато аз говоря. Първо аз говорям, после ти. Я съм пръв, ти си когато тест. Говоря, ти ще мълчиш и ще чекай ме глежда. Чекай сега, ама добре, после това, след това, чакай, виж. Ти си в няма Англия, след това, няма. В Англия си в момента и не си правиш зъбите. Виж какъв си в зъбите, бе, човек. Аз зъби нямам те поднахи, защото магарата продава. Ой, човек, оправи си зъбите, бе, циган тъп, бе. Абе, кво, бе, мангал мръсен, направи зъбите, бе, брат. После говори с мене. Махай се от тука, грузник. Ако ми пратиш 200 евро, ще правя зъбите. Ей, 200 евро, па не ли си в Англия, бе, педрас? Я не съм пе в Англия, бе, кучко моя. И къде си, бе, педерас, къде си? И аз съм в Запада, Северозапада, миличка. Абе, я съм бе, в... да ти го начукам, в дупа да ти го начукам. О, заповядай, миличек, задника ми е отворен специално за тебе. Да ми ядеш долните страмни усни. Ама те, твоите гони много миришат, брат, те не се дишат направо. Ако ми ги излижеш ти долните страмни усни, направо ще ти станат бели зъбите. Сигурен ли си? Да. А вярваш ли в думите? А защо си, брат, тъп Бърди, циганин? Брат. Грозен циганин. Вие сте грозни цигани. И аз съм циганин, ама ти... Благодаря, Чергар! Благодаря ти, ме хвалиш в този момент. И аз съм циганин, ама вие сте други цигани. Нещо... Циганин. Грозни цигани. Диви цигани. Не знам какви цигани. Грозни, тъпи. Аз съм циганин. Такъв съм се израсна, такъв се умра. Ама знаеш ли, и аз съм циганин, и ти си циганин. И знаеш ли какво разликуваме аз и ти? Аз и ти разликуваме, ще ти си в Англия и нямаш зъби. А аз съм в Македония, сиромашна държава и имам зъби. Е, аз ти покажи пичката да е ръпна. Е, па това е разликата, ние се разликуваме. Покажи ти пичката да е ръпна и да виж дали нямам зъби. Ама това е. Циганин, циган си е насякъде. Когато е някакъв циган тъп, насякъде си е тъп. Виж, ти не искаш за ей, да покажи си, си пичката да ръпна, да видим. А, да ти си пиян, успокой малко, идва да си лягаш. Пиян си, не знаеш какво. А, нищо не спокоим, нищо не спокоим. Ей, мой виж, брато. Ти от шишата тръгаш, ама устата ти мирише много лошо. Сега някой друг ако тръгне, направиш... Еми, тя мяза на твоята, ей, брато. Ама виж да ти кажа, моля те, чакай това да ти го кажа. Моля те, твоята уста. Моля те това да ти го кажа, после ти ми говори какво искаш. Виж. Аз няма, няма виж, да това говоря. Това ти, когато го тръгаш, устата ти мирише. И сега твоя приятел, ако също тръгне... Като твоята, чакай, моята уста, ама не чакай, за на твоята, човека, брато. Ти кажам, чакай. Брато, не, бе, с пиян човек не можеш малко да се разбереш. Кръг. С пиян човек не можеш да се разбереш. Само казвам като приятел да си говориме, чакай малко той. Чакай, бе, брат. Значи ти от това наргилето тръгаш, ама устата ти мирише. И сега, ако ти му дадеш на твоя приятел да тръга, ще тръгне, това ще се успокои. Ама кога идвате, например, с кола някъде да купвате няли още бири, и ако ви сопре полиция и да ви даде това да дувате дали сте пияни,
Знаеш ли какво ще покаже на место пиян, защото ти мириш устата? Я слушам те, брат. Посран! И сирен ще покаже апарата за алкохол. И сирен! Защото устата ти мирише. На место пиян ще каже и сирен. Посран, дека си. Я то сигурен? Сигурен да ти го клам во овие овде. Ей, сладък си ли, сладур? Сладък си, сладур, сладур, сладък си, сладък си. И какво ще кажеш, друго брат? Я ще кушим тебе да изиграм един кочек. Кочек? Я. Yeah. В Англия си не знаеш да говориш. Какъв кочек, yeah, бе? Какъв... Аз съм харем, ай, аз съм харем. Какъв кочек, бе? Чочек. Какъв кочек? Чочек, чочек, окей, чочек. Айде, става, играй, айде. Я да те чуем какъв чочек ще ме пусне на мене, брато. Ставай, бе, айде, ставай. Давай, старик. Давай, брату!